вече ни огън. Това загиналите втората световна война, така ли беше? Или първата фаза? Значи тя приключи обиколката, не? Така ли? Един час точно. Ние трябва да се приберем, да се върнем и назад. Перфакция е главната тук стъргалото на Сараево. Тръгвайки по тази улица, само направо ще излезете на чешмата си бил и там ще ориентирате лесно. Горе-долу от тук до нашия автобус са 15 минути максимум. Ние сега правихме обиколката с много кривания наляво-надясно, може би се объркахте. Но хванете само направо по главната или само направо по тъпайната линия. Тук трябва да излезете на ръката и само направо. Ще стигнете на място, където ни е срещате, където автобуса ни остави. Записахме, не? Моля? Просто пускаме запис. Да, 9:25 ви съветвам да бъдете там и половина ще дойде Сашо Качване.